Знае, че останете рано или късно, бе. Защо? Що? Тук никой не обръща внимание. Никой не е било призвай. Така. Аз съм тук от 80 години. Може ли се остави той нещо ще да бъде? Какъв е проблема според вас? Проблема е, който не го чистят така. Няма жапе, няма нищо. Ти не си ли видял какво става насякъде?